Добре. Аз първо ти благодаря много, да, че намери време за това. Понеже, да, виждам, че си заета. Мерси да докарате да участвам. Като въведение, аз се казвам доктор Любомир Манолов, специализирам детска психиатрия в София, в клиниката по детска психиатрия Свети Никола. И имам така удоволствието днес да разговарям с доктор Малева. Тя е психотерапевт. Ще ни разкаже малко повече къде се обучава, в кои направления има опит. Реших да поговорим на тази тема за граничното личностово разстройство, защото има много неосведоменост в България по тази тема, поне по мои наблюдения до тук. Много малко материална информация на български език достъпни. Да ми се щеше с някой, който има така опит в тази сфера, да проведем един разговор. Може би, дали може да ни разкажеш първо с какво се занимаваш ти в момента, каква е твоята работа ежедневно? Да, разбира се, благодаря, че поканата да участвам. Значи аз имам частен кабинет в София от близо 5 години. Съответно бях в Щатите 10 години, където изучавах психология, по-конкретно клинична психология. Имам докторантура по клинична психология от Ховстра, Лонг Айланд, който е отличен за една от най-добрите програми по когнитивно-поведенческа терапия за Щатите. И съответно след това в Brown Postdoctoral Fellowship, което е след докторантура една година, където съм работила в болница психиатрична, една от университетските болници на Браун, Rhode Island Hospital се казва, щата е Rhode Island, съответно и болницата. Там беше програма за частична хоспитализация, т.е. дневен стационар. Работим в няколко практикума и силен фокус върху когнитивно-поведенческа терапия, по-конкретно третата вълна и DBT. Тоест ти си учила психология само в Америка, т.е. не си започнала тук и след това? След гимназията завърших, да. Как стигна до там? Имах много голямо желание там да отида да си взема докторантурата. Там е доста различна системата на обучение в сравнение с България, бих казала. И съответно имам много силен практически компонент. Имам около 5-6 години опит под супервизия на клиничен психолог. Работили сме в много близка свързаност с психиатри, даже в някои от клиниките, където съм била примерно в Рътгърс последната година на докторантурата. Те си имат собствена клиника за студентите и съответно, освен психолози, социални, такива клинични социални работници, имахме и 5 психиатъра, 5 дами, които бяха там на трудов договор, които са си. Така че много тясна връзка между клиничните психолози и психиатрите. Ясно. Това така струва ми се, че тук като че ли може повече да се работи в тази посока. Има една идея повече разделение между двете сфери. Да. Всъщност ти в момента работиш на кабинет в София или по какъв начин? Да, имам частен кабинет, който аз сама стартирах. Преподавах една година в Американския университет Благоевград, но вече не съм там. И съответно си работя с главен фокус върху диалектическа поведенческа терапия. Само с пациенти с гранично личностово разстройство или тя има приложимост и при други състояния и проблеми? Главно ме търсят хора с borderline, защото гранично личностно разстройство, както ти каза, защото по моя информация, само аз правя DBT тук. И съответно мисля, че в интернет се обръщат към мен. Тя е адаптирана за много други диагнози, за употреба на алкохол и наркотици, за зависимости, за аутизъм, дори за хранителни разстройства и прочее, но смятам, че всеки човек трябва да се работи в областта на компетентност. Това, че терапията е адаптирана, не ми дава задължително на мен право аз да работя примерно с аутизъм. Тя хора ги препращам на друго място, ако не са по моята специалност. Всъщност, дали може да обясним какво представлява граничното личностно разстройство или borderline? Какъв тип заболяване е това? Разбира се. Аз съм обучена по DSM, диагностичен Diagnostic and Statistical Method, книгата с диагнозите. И там си има разстройства като тревожност, депресия, тревожни разстройства и прочее. Има друга секция от диагностичната книга, която е за личностнови разстройства. Тоест, това означава човек да действа, мисли и чувства по начин, който е
нали, консистентен в различни ситуации, който му пречи. И при граничното личностно разстройство, нали, това означава, че имаме така наречената степен, трета степен емоционални изгаряния, както го наричаме в GBT. Тоест, ако си представиш някой, който е излязъл от пожар и му се вижда месото, нали, ако подухне вятъра или някой се опита да го потопа по рамото, който най-вероятно няма и да си помисли да го направи, и той човек изохка по някакъв начин, никой няма да му се подиграе. Или ако има човек с чупен крак. За сметка на това, хората, които имат гранично, гълъра да му казваме, че дълго име, хората, които имат гълъра, имат невидими емоционални изгаряния, т.е. те са изключително чувствителни и вече самата среда не ги разбира, което допълнително нали, влошава проблема. Има 9 диагностични симптома, нали, критерия, по които се определя диагнозата. И ако човек има 5 или повече, той покрива критерии за гълъра. Да, така е. По DSM това са критериите за поставяне на диагнозата. Мен ми се ще само да ги изчета самите 9. Ако искаш, аз мога да ти кажа за тях, просто не искам да твърде много. Ами по-добре, да, кажи ги. Значи, имаме един от основните проблеми при гълъра е страха от изоставяне, така наречените frantic efforts, т.е. да се избегне изоставянето, т.е. той човек да направи каквото може по силата си, за да избегне реално или въображаемо изоставяне. Много често тия хора може да зарежат другия човек, дали е приятел, дали е романтичен партньор, и когато надушат, че има някаква опасност да бъдат зарязани, те първи зарязват. Да предотвратят да се случи. Точно така, за да избегнат те да бъдат зарязани. И съответно много често остават в токсични връзки. Примерно, не мога да се представя да стана на 30 или 40 и да нямам партньор. Само аз нямам партньор, всичките ми приятели. Нали? И някои от тях, за съжаление, предпочитат да бъдат в токсична връзка, отколкото, нали, по-например с вербален емоционален тормоз, унижение и прочее, в сравнение с това да бъдат сами. След това имаме нестабилна идентичност, т.е. много често тези хора нямат ясно изградено чувство за това съм аз. Нали? И съответно това до някаква степен се обяснява с факта, че когато емоционалното изживяване на един човек не е постоянно или консистентно от ситуация в ситуация, този човек може да се чувства като хамелеон и в крайна сметка, като се напасва на ситуациите, не знае точно кой е. Друга характеристика е съответно импулсивността. Това може да бъде по принцип се искат поне 2 области, в които да се проявява. Може да бъде рисково сексуално поведение, шопинг, нали, харчене на пари, много бързо неразумно шофиране, хранене, употреба на алкохол и наркотици. Нали, не някакви неща, които имат потенциално опасни последствия. Да, наистина имат. Аз съм попадал на една публикация, която показва, че хората с бордерлайн живеят средно по-малко от здравия човек. Но парадоксално това не е свързано толкова с реализирани суицидни опити, а всъщност с това, че тези хора през годините не се грижат добре за себе си, за напред в бъдещето. Бъдат по-нездравословен начин на живот. Има смисъл това, което казваш, защото представи си, че имаш една голяма емоция и не знаеш какво да правиш. Тази емоция върви ръка за ръка с един импулс, който постепенно те бута в една посока и е много трудно на тия хора. Те нямат механизми, те са справени, те не знаят какво да направят с тази емоция, този импулс. И това е, нали, основната част на DBT. И според биосоциалната теория, нали, на Маршал Ленехан, която е адаптирана, нали, за ГЛР, освен че емоционалната уязвимост, т.е. чувствителността на тия хора да е биологично обусловена, също тази импулсивност до някаква степен има генетична предразположеност. Т.е. тия хора не се лигавят в кавички, а си има много добри причини те да са такива, които са. Да, мен ми се ще след малко да попитам отделно за причините. Да. Преди това, иначе много... Другите диагностични критерии са проблеми в отношенията с другите, със сигурност. Да. Конкретно така наречените нестабилни или бурни отношения с много амплитуди нагоре, надолу. Нали, много сме близки, много сме далечни, много се обичаме, много се мразим, много се караме. Хиляди пъти се събираме и се разделяме.
и прочее. И също така в това число се включва тенденцията един човек да бъде поставен на пиедестал, така наречената идеализация. Нали, идеализираме го, той е най-красивия, най-перфектния, най-умния, най-добрия. И в момента, в който този човек направи най-малкото нещо да ни разочарова, пада от високо от този пиедестал, така наречен devaluation или обесценяване. Да, да, запознаваме се с няколко, бързо се привързваме към него, той става прекрасен човек, невероятен, най-добрият човек, който сме срещали, след което ни разочарова и се демонизира, става отвратителен човек, който иска да ни нарани. Точно така, за 2 седмици някой, ако се запознае с друг човек, може съответно да се каже, това е човека на живота ми, аз съм влюбен или влюбена, нали, да заживеем заедно след една седмица. В смисъл, много бързо се скача в една връзка. Нали, някои хора държат на една ръка разстояние, другите с оглед на много често срещаната история на травматични изживявания. После имаме 2 други критерия, които са свързани с гнева. Единия е гневни изблици. Тоест, този човек може да избухне, да каже, да направи нещо, за което после съжалява, да каже, да обиди, да нарани другите с неща, които всъщност не ги мисли, но просто в разгара на момента ги казва и после наистина съжалява. И тук в този критерий е свързано също да се изпитва интензивен гняв, като той може да бъде насочен навътре и да се потиска. И от моя гледна точка това е една от основните причини тая диагноза толкова често да се изпуска, защото повечето хора си мислят за бордърън, тия хора, които ръкомахат, чупят, крещят и са много експанзивни, а може да бъдат, нали, по-насочени към навътре, нали, да е една невидима диагноза все едно, която години наред, нали, да сменят 5-10 психиатъра, 5-10 психолога и никой да не го забележи това нещо от тях. Нали? Трябва функционирането да е доста разстроено, за да може човек да избухне пред един психиатър, с който току-що се е срещнал. Как да кажа? Трябва... то не е задължително той да избухне пред психиатъра или пред психолога. Нали, трябва да се вземе много подробна история на този пациент. Той да бъде разпитан. Какво правиш еди какво си. Пред мен много рядко избухват пациентите. Почти никога не се позволяват, но със семейство и приятелите е различно. Това, което имах предвид е, че наистина малцинство са тези пациенти, които до такава степен биха се дисрегулирали емоционално, че дори в една нова ситуация веднага да демонстрират някаква... Тоест не е нужно, както ти казваш, да е очевидно, за да го има. Тоест, не знам, стана ли ясно какво се опитвам да кажа. Аз те разбрах и затова е толкова важно, нали, пациента да се направи изключително задълбочено диагностично интервю още в началото. Друга част от гнева и друг диагностичен критерий е за хвърляне, чупене, тръшкане на неща по време на гневни изблици. И не на последно място параноя или дисоциация. Нали, някой прави заговор срещу мене, преследваме. Или дисоциирам, откъсвам се от себе си или се откъсвам от реалността. Мисля, че станаха 9. Само това да добавя във връзка с този симптом, че не се разпознават коректно социални сигнали. Имаше от такъв функционален магнитен резонанс данни, че хората с borderline са по-склонни да интерпретират негативно неутрални изражения на лицето. По-склонни са... Моля? Как си го обясняваш това? Ако може да те попитам. Пак е едно такова недоверие, че някой може да ти навреди, че хората са по-склонни да ти навредят, отколкото не е такъв тип. Така си го обяснявам аз. Тук идва историята на травма. В смисъл, това има пълен смисъл. Нали? Аз като преподавах на моите студенти във ведение в психологията, имаше едни такива лица, които отиват от усмихнато към неутрално, към намръщено. И преди да се стигне до намръщеното, нали, ядосано лице, има хора, които неутралното лице могат да го интерпретират като намръщено, т.е. все едно той човек ще се скара, ядосан си и прочее. И това е много свързано с травмата. Нали, когато човек се научи да оцелява, примерно чуваш стъпките на баща ти от татъка, нали, или чуваш как се отключва и настръхваш веднага. Нали. Или пък по някакъв начин те са много умели в това да прочитат средата, т.е. тази тяхна чувствителност води до това, че те много, много добре прочитат изражението на лицето на другите хора и могат да, нали, понякога, ако се случи някакъв по-такъв неловък момент, те веднага ще го надушат. На някой друг може да му направи впечатление.
И съответно, нали, по този начин те предусещат, нали, толкова са били критикувани, подигравани и прочее, че най-малкото нещо, нали, те вземат защитна позиция, нали, защото трябва, за да оцелеш, трябва да разпознаеш рано опасността. Да, т.е. като свръхчувствително за потенциални така, опасности. Точно така. Но тя би могла да навреди, ако някой ти се стори враждебен без той да е, ти можеш да подходиш обратно към него враждебно и реално да се сбъдне това. Естествено. Да. Те четат злоумислени действия там, където са неутрални намеренията или позитивни намеренията. Но всичко това много добре се обяснява с травмата им. Сега се досетих, че изпуснах един критерий, който е хронично чувство за празнота, понеже спомена самотата. Нали, все едно някои го определят като все едно аз не съм човек, аз съм черупка на човек, няма нещо вътре в мене. Много често свързано с това да не изпитват никаква емоция, нали? Защото като тиеш много нагоре с емоцията, после искаш малко да охладиш страстите, защото прегрява си бушона, нали? Да. Така съм попадал на една публикация, която разделя бордерлайн пациентите на субгрупи, от които наистина тази група, която екстернализира поведенията, е доста по-малка, по-често има мъже там. Докато мнозинството спадат към една корова бордерлайн група, които повече интернализират тези усещания. Това така ми е останало като спомен. Да, съгласна съм с това наблюдение. Мъже примерно идват жени, може би 2/3 жени, 1/3 мъже, но това, което моите наблюдения от мъжете, които са с бордерлайн, не са толкова експанзивни навън. Може навътре. Ясно. Окей. Всъщност, това са критериите по DSM-5, това е американската класификация. Сега след някакви години, не се знае кога, ще бъде въведена в Европа МКБ-11. Тя би трябвало да е готова вече. Не знам в България кога ще се появи. Там реално се вземат критериите от DSM, т.е. уеднаквяват се, така че да има, така че да пасват нещата. В момента мисля, че по МКБ-10 се разделят на емоционално нестабилен тип и импулсивен тип. Аз това така имам като спомен, ако не греша. Говоря се също така наречения алтернативен модел, нали, за личностните разстройства, където и може би не само личностните разстройства, където вместо да гледаме 9 критерия и ако имаш 5 или 6 или 7 или 8 или 9, имаш говора. Ако имаш 3 или 4, да се гледа като един континуум, като един спектър. Да, точно. Нали, нюансирано, защото може да дойде някой човек, който да има 9 критерия, може да има някой 4, но да са много силно изразени или не толкова силно изразени. И това е малко дали имаш 5 или 25 ябълки, пак са ябълки, нали? Количествена разликата. Да, всъщност в МКБ-11 ще бъде такъв дименсионален подход към личностовите разстройства изобщо. Между другото, само бордерлайн остава там като отделна категория. Останалите отпадат. Там тревожно зависимо, ананкасно и така нататък. Те се преобразуват в други подкомпоненти на личността, но само бордерлайн остава като отделна група. Се запазва. Има ли съответно нещо като спор дали бордерлайн трябва да се остане като диагноза, защото се говори, нали, за посттравматичното стресово разстройство и също сложното PTSD. Да. Но има литература, която поне за момента показва, че има много общо между тях, но това са различни неща. Да, това е доста интересна тема. Аз тук съм си извадил, само исках да ги назова. В МКБ-11 се добавят едни 6 допълнителни критерия, които са така малко като в детайли навлизат. Искам само да ги кажа, за да така и аз да ги запомня. Всъщност едното е да виждаш себе си като неадекватен, лош, виновен, гнусен, достоен за презрение. Тук е свързано пак с идентитета и самооценката. И трябва история. Да, да се чувстваш като profoundly, как би се превел? Дълбоко различен и изолиран от другите. Да. Да се чувстваш отчужден и да имаш една такава первазивна във времето самота, чувство за самота, да си свръхчувствителен към отхвърляне, така. Да, и често да не разпознаваш правилно социални сигнали, да ги интерпретираш като нещо негативно насочено към теб, макар то да речем неутрално или... Да. Много от пациентите, нали, различни пациенти може би ще се препознават с различни характеристики тук. И също исках само да допълня, че всеки човек с говора е отделен. Не трябва да се правят стереотипи, което е много грешно, има супер много стигма в обществото. Хората
пишат някакви неща в интернет, които не са достатъчно компетентни, не ги разбират достатъчно добре. Нали? И тази диагноза не трябва да бъде плашеща, но нали, от моя гледна точка диагнозите не са някакъв етикет, който да засрамва хората или да ги сочи с пръст. За мен е най-важното нещо в терапията не е самата терапия, самата диагностика. Трябва да разбереш какво му има на този човек, за да намериш научно базираното лечение за него. Нали? Не можеш, примерно, генерализирана тревожност, аутизъм и гранично личностно разстройство. Имаш съвсем различен подход. Нали? И съответно диагнозата е много важна, защото този човек да се разбере откъде идва тази диагноза, как ми се е развил гълърато на мен, да се разбере, да се приеме, даже да може малко състрадание към себе си да изпита и чак тогава може да се приеме. Нали? Да не говорим, че гълъра, нали, е напълно лечимо. Преди сме считали тези хора за едно кауза пердута, но Маршал Механик обръща представите. Да, така стигмата идва основно от тези времена, в които не е било ясно какво точно трябва да се прави с хората с тези проблеми. Ами, за съжаление, има още много стигма и в професионалните среди, което трябва да бъде променяно. Нали? Аз мисля, че просто много хора не са запознати какво е научно базирана нали, evidence-based therapy, научно базирана. Какво значи гранично личностно? Много често се бърка с биполярно, много често се изпуска, което е много голям проблем, че се изпуска тая диагноза. И този човек идва след 5, 10, 20 години, които тия години никой не може да му ги върне от живота. Нали? Просто трябва да има повече съзнание, нали? И по-често и по-рано да се идентифицира тая диагноза. Това е една много... Поставянето на диагнозата в юношеството е все още, в България е табу, тук не се случва. В някои западни държави така вече навлиза това като схващане. Има много от Германия, Швейцария, най-вероятно и от други държави, но тези аз съм виждал, които показват, че още така след 12-13 годишна възраст могат да се започнат да се разпознават формиращи се модели в тази посока. И трябва да бъдат... Аз бих казал 8-9 годишна възраст. Окей. И така има едно хубаво проучване, швейцарско мисля, че беше, което показва колко хубаво... Аз някъде после мога като картинка да го кача в самото клипче, което показва колко... Когато се адресира с насочени интервенции за бордерлайн, тази симптоматика в ранна възраст, тя не се развива, просто се прекъсва развитието и нататък. И нещата, превенцията, нали? Да. Съответно в щатите, например, тези, нали, диалектическа поведенческа терапия е насочена главно към конкретни механизми за справяне, така наречените coping skills, които са взети от Маршал Механик, от когнитивно-поведенческата терапия и са опаковани в различни модули. Нали? Примерно, когато си от 0 до 100 в червената зона, искаш да се самонараниш и да се препустиш. Нека да попитам отделно за това, за да е... Че се преподават в училищата в Америка, както хората учат биология, химия, математика, литература, така има програма това нещо навлезе. Нали? Също mindfulness там и в някои в Обединеното кралство. Така че има някакви начинки за превенция, нали? И това за диагнозата в юношеството за мен е много важно, защото много хора даже преди да влязат в тинейджърските години са почнали да се самонараняват или са направили първия си опит за самоубийство. Нали, сме си мислили, че като адаптираме тая терапия за възрастни, за юноши, ние вече сме напред с материала. Не сме. Нали, моята дисертация беше за деца 9, 10, 11 годишна възраст, нали, с наръчника за поведенческа, за тинейджери. Нали, клинично, смисъл малка извадка, нали, но той е като пилотно проучване и съответно имахме и клинично намаляване на тревожност и на депресия. Съответно, родителя трябва да има в тази група. Така че много е invalidating, нали, неразбиращо, някакси омаловажаващо страданието на един тинейджър да му каже, това са просто тинейджърски работи. Не са. Това е много повече от тинейджърска работа. И трябва да му се обърне подобаващото внимание. С тази дименсионалност на МКБ-11 се предполага, че това ще се улесни много, понеже ще може... Там има и една диагноза личностнови затруднения, когато още не може да се каже, че
Има личностово разстройство, дори и леко. Има по-леко от лекото, което са тези личностови затруднения. Това вече ще отвори, нали, възможност да се, наистина да се поставя тази диагноза. И трябва да се гледа, нали, в основата на диалектическата поведенческа терапия Life Worth Living. Какъв е живота, който човек иска да живее. Нали, да не се стремим толкова към намаляване на симптомите, колкото смислен живот. И трябва да се гледа какви са мечтите на този пациент. Нали, какво той иска да постигне. Какво означава смислен пълноценен живот за него. Да му се обясни, че може си въпреки диагнозата да се постигне, че тази диагноза може да се излекува и да се гледа функционирането му. Аз съм напълно за дименсионалното гледане на... Нали, но трябва да се качествените и количествените разлики също трябва да се гледат. Нали, borderline в сравнение с нещо друго, качествено различно. Нали, ти трябва да знаеш как да го поставиш този пациент и прочее. Да. У нас най-често, когато има юноша, който върви в тази посока, така като диагноза получава разстройство в адаптацията, има една диагноза и като че ли по-скоро се обсъжда хубаво с родителите каква би била прогнозата, но няма така директен подход насочен към състоянието. Да, може би след време. И ми трябва да се работи много по посока. Но е важно да има и достъпни терапевтични подходи, защото дори да го разпознаеш, като няма човека къде да отиде точно, вече това е съвсем друг проблем. Прав си. Да. Трябва. Съгласна съм с това. Исках да попитам какво се знае към момента най-общо за причините за borderline, т.е. какво води до развитието на тази структура на личността? Много от изследванията показват, че детската сексуална травма, нали, гледаме ретроспективни изследвания, т.е. хора, които са 20-30 нагоре, нали, възрастни и се прави се едно ретроспективно изследване дали са претърпяли един или друг вид травма и прочее. Значи, в основата на borderline е така наречени emotion dysregulation или проблеми при регулиране на емоциите. От една страна, биосоциалната теория казва, това е генетиката, нали, природата, nature versus nurture. Генетиката участва до голяма степен, имаме така наречената генетична предразположеност и към по-силна чувствителност, емоционалност. Тоест, тия хора по-лесно им влизат нещата под кожата, по-бързо ескалират от 0 до 100 за половин секунда и им отнема много време да се възвърнат към там, където са били, да се успокоят. И когато са горе в емоцията, е много по-вероятно да са реактивни. Това е така наречената емоционална уязвимост. Имаме също генетична предразположеност към импулсивност. Тоест, ако искат да направят, казваме им, таргет поведение, не могат да озаптят импулса. Трябват им конкретни инструменти, чрез които да го направят. И така наречения invalidating environment, т.е. средата, която не ги разбира, не се ли габи, цъпни си 2 шамара, нищо си няма, не бъди бебе, нормалните хора не се чувстват така, ама ти сега що толкова се ядосаш, преувеличаваш, просто се усмехни и всичко ще бъде наред. И това са неща, които хората дори да имат някакви добри намерения, нали, да успокоят този човек и да го накарат да се почувстват по-добре, не помагат. Нали. И съответно най-тежката форма на такъв вид инвалидация е травмата. Говорим за вербален, емоционален тормоз, примерно, нищо няма стане от тебе, да се наричат с епитети и прочее, gaslighting, т.е. да се отричат някакви факти, нали, това е по-скоро свързано с нарцисизъм, нали, хората, които са ги тормозили, да се отричат факти, да им казват, ама ти си луда, ти си луд, нали, да се спира да се говори за много дълъг период от време, да се разплаква, да се вменява вина, срам и прочее. И естествено физическият тормоз или сексуалният тормоз, нали, също има, нали, какъвто и да е било вид травма, повечето хора с гълъра имат много така дълга история на различни травматични изживявания. Да, аз да обобщя, този биосоциален модел представлява идеята, че имаме от една страна чувствителния човек, още от дете, чувствителното дете, и от друга страна инвалидираща среда и вече плюс-минус психотравмени преживявания. Аз съм попадал на една така статистика, много така груб спомен. Имам около 50% от хората с borderline споделят така тежки психотравмени преживявания по типа на сексуален, физически тормоз или неглижиране. 50% по-скоро споделят грубо казано, дребни неща, но хронични във времето.
Включително и тормоз от съученици и така нататък. Да, тези древни неща всъщност се оказват доста значими. Нали, примерно булинг в училище. Ако някой те тормози от 5 до 10 клас, подиграват се, замеряте с нещо, казват ти имена, ти се пресняш как изглеждаш, какво обличаш, кога, къде ходиш, нямаш никакви приятели. Всъщност това може да допринесе за развитие на сложната травма и то се брои за травма. Нали? Или ако някой постоянно вкъщи ти казва, че нещо с тебе не е наред, нали? Капка по капка вир става, общо казано. И много често тия хора всъщност подценяват важността на тези изживявания, нали? но те са много, много значими. Да, дребни беше инвалидиращо. Да. Да. Хрумна. Всъщност има по една стара класификация на темперамента на бебетата. Около 10% от бебетата спадат към така наречения труден темперамент. Това са бебета, които по-трудно си регулират емоционалните и физиологичните механизми. И може би още там могат да се доловят кои са така по-застрашените в тази посока. Виж сега, ако едно дете не може да заспи, да речеш едно бебенце и след малко заспива. И ти си спокойно, обаче ако вече 2 часа така го дюндюркаш, си заспивай, нали? Значи, поведението, което това дете издърпва се едно от родителите си, е съвсем различно. Нали, родителите ще се отнасят по два съвсем различни начина. Тук, нали, биологията оказва влияние на средата, ама средата също се връща и оказва влияние на биологията. Значи, родителят, ако е неспокоен, детето ще бъде още по-неспокойно и, нали, взаимно могат да се ескалират. Нали, малко като 2 капки вода. Примерно, родителя и детето имат много сходна генетика, нали, става експлозия. Челен сблъсък. Тревожно дете с тревожен родител? Или проблеми с управление на гнева, или депресия, или каквото искаш. Точно така. Ако вземеш едно дете с 3-та степен емоционални изгаряния и го сложиш в много топла, разбираща, приемаща среда, то най-вероятно няма да развие бордерлайн. И някои от другите причини, нали, които са като нали, има такива конкретни генетични изследвания, които казват, нали, кой ген и еди какво си, нали, но тия гени, за да се отключат, трябва да има взаимодействие с средата. И също така, ако някой има, примерно, concussion на главата, как се казва, някакъв удар на главата. Сътресение, да. Сътресение на мозъка, или ако имало някакъв проблем с мозъка, особено, нали, тук префронталните лобове, които са по-отговорни за потискане на импулси, регулиране на емоции, това може да предразположи един човек да развие гълъра или подобни симптоми. Да. Така че там вече, нали, се навлиза и в една категория органични разстройства на личността, когато има някакъв така обективен мозъчен проблем. Има данни, мисля, че за постпарталната депресия, че също е рисков фактор, защото ако си представим едно така нуждаещо се от повече от успокоение бебе с една майка, която не е в състояние изобщо в момента, така да отговори на тези нужди, също увеличава риска. Наречения неглект или неглижирането на детето също се брои. Нали, освен че детето трябва да бъде изкъпано, изпрано, нахранено и прочее, трябва да му се обръща внимание, когато едно дете седи и се съдира от плач половин час и никой не му обръща внимание, си гледа телевизия или работи. Това се брои за много тежка инвалидация, нали, защото все едно посланието, което се изпраща е, ти не си виновен, ти не си важен, твоите емоции нямат значение и прочее. Нали? И много от тия неща минават между капките и хората не могат да ги разпознаят, че, нали, това се брои за някакви травматично изживяване. Всъщност инвалидиращото отношение пречи на детето да усвои умения за емоционална регулация. Когато то се разстрои и ти му кажеш, стегни се, нищо ти няма, стига си ревал за глупости. Това му пречи да разбере да назове как се чувства, да разбере защо се чувства така, да се успокои. Точно така, едно имаш една плажна топка, аз имам моя метафора, имаш една плажна топка, която е една голяма емоция. Сега тази голяма емоция идва в резултат на много голямата чувствителност на това дете и съответно нещо се е случило. Нали? И нали, детето ще започне да потиска тази плажна топка в един басейн, защото то не знае как да се справи с тази емоция, как да я назове, какво е името на тази емоция, камо ли как да я приеме и още по-камо ли какво да направи с нея, може да я регулира. И ти потискаш тази емоция, потискаш, но рано или късно тази топка ще изскочи във въздуха. Нали, отиваш от потискане на емоцията, всичко е окей, до
избухване, където се правят таргет поведения, дали самонараняване, употреба на алкохол, наркотици, каквото и да е, хранене и прочее, каквото и да е, да ти даде някакво временно облегчение от тази емоция, защото нали, ти не можеш да се справиш с нея, тя е непоносима. И после се връщаш обратно. И този човек почва да се люлее в двете крайности и съответно трябва да научи конкретни механизми за справяне, които рано или късно работят. Нали, се научава как да остане на самия тази емоция, че емоцията не е край на света, че не е по-голяма силна от него, а по-силна от него, че няма защо да се страхува от емоциите си, че те са много големи, но тя може да ги управлява. Да. Така ми хрумна един въпрос. Той може ли да не е подходящ, но кои биха били силните страни на хора с този тип емоционалност? Тоест, може ли да се погледне позитивно на това? Може да. Значи тия хора изпитват многократно по-силно емоциите в много по-голяма дълбочина. Много от тях могат да бъдат хора на изкуството, примерно, или могат да бъдат писатели. Имах един пациент последната година там в България, който беше написал един млад мъж, който беше написал една песен, дали, за депресията и тъмнината и покрива. Но беше много красиво, може да бъдат художници. В смисъл, имат много силна емоционалност, която може да бъде канализирана в много по-ефективни начини. Могат много силно да обичат, нали? И други такива. Нали? Много емпатия да изпитват. Исках да те попитам, само преди терапията, кои са най-честите коморбидности при бордерлайн, т.е. други психични проблеми, към които хората с бордерлайн са склонни? Да, радвам се, че ме питаш, защото гълъра естествено не е само по себе си, нали, така една чиста диагноза, само гълъра и нищо друго. Най-често това, което аз виждам в моята практика, е генерализирано тревожно разстройство. ADHD много често се върви за ръка за ръка. Аз до 40% съм попадал някъде на коморбидност с ADHD. Те са както диференциална диагноза, защото и при него има трудности в регулацията на емоциите, така и могат да вървят и коморбидно. Точно така. Да. Съгласна с това, което каза. Също така много често употреба на марихуана, на наркотици, пуша от време на време или преди съм пушила, или на партията само вземам някакви наркотици, до зависимости, главно в миналото. Също така хранителни проблеми, не задължително хранителни разстройства. Много хора имат история на анорексия или булимия. И може да имаш binge-eating, тук там преяждане, може да има емоционално хранене и пак на тази дименсионална, от 0 до 100 спектъра нюансите на сивото. И депресия, естествено. Много често социална тревожност и прочее. Добре. То, всъщност тези коморбидности понякога пречат и да се разпознае всъщност подлежащата структура на личност, защото може те да оберат фокуса така на терапията, на лечението. Може би да. Пак се връщам към това, че трябва да се направи много задълбочена диагностика в началото. Нали? И съответно този човек да бъде разпитан, да бъде взета много детайлна история и тъна въпросници да се попълнят. Нали? Не е толкова лесно да се разпознае, но пък е много важно, защото ако се изпусне диагнозата, вече става лошо, защото лечението е качествено различно. Нека да те питам и за самото лечение. Всъщност какво е лечението? Каква е терапията на бордерлайн? Каква е така базираната на доказателства терапия? Базираната на доказателства терапия с доста рандомизирани, контролирани проучвания е диалектическа поведенческа терапия. Това означава така наречената трета вълна поведенчески терапии. Нали? Имаме психоанализа, поведенческа, когнитивно-поведенческа трета вълна, да не навлизам в много подробности, и съответно тя съчетава от една страна поведенческите корени на поведенческата терапия и от друга страна източни философии като дзен будизъм. Има 4 основни компонента. Извинявам се, имаме индивидуална терапия,
където се следят целите на пациента. Имаме групова терапия, което е все едно училище за научаване на механизми. Нали? Все едно ходиш на училище как си регулираш емоциите. Много структурирана, има домашно, много практически насочена. Имаме така наречения коучинг по телефона, което означава, че в кризисни ситуации, в разгара на момента, ако той човек е на ръба, самоубие, самонарани, някакво друго таргет поведение да направи, се обажда на терапевта си. И не на последно място, понеже вероятността за бърнаут при тези пациенти е много висока, терапевтът не работи сам, той леча работи в общност. Бърнаут за терапевта. Бърнаут за терапевта, защото да работиш с такива пациенти не е много лесно. Тоест има и супервизия за самия терапевт. Да. Извинявам се, сега като заговорихме за това, сетих, че изпуснах още един диагностичен критерий, който е много важен. Той е саморазрушителни или самонараняващи поведения. Там имаме рязане, горене и прочее, нали, човека да се причини някаква болка. Не винаги, не е задължително човек да го има това нещо, да има галара. И може да има някакви саморазрушителни поведения. Нещо, което просто е против него и против неговия интерес. Е много важно. Аз две неща се сещам да допълня. Едното е, че така имаше една публикация, пак мога да сложа картинка, която разглежда юноши с самонараняване и други проблемни поведения. Аз няма да мога да го обясня добре, но тогава, когато имаме самонараняване при юноша и някаква форма на рисково поведение под формата на пушене на цигари, употреба на алкохол или на вещества, тогава шансовете са много високи нещата да вървят в тази личностова посока, когато тези двете ги има заедно. Когато има само нараняване без рисково поведение, повече насочва към депресивитет при юношата. Интересно изследване, защото добре. Аз ги виждам смисъл самонараняването и употребата на алкохол, наркотиците. За мен ако говорим за галора и началото на галора, за мен това е някакъв вид нездравословен механизъм за справяне. Нали? Имаш тази голяма емоция, знаеш какво да правиш, на един му избива по един начин, по друг начин, нали? Според средата, генетиката, какво е налично и прочее. Нали? Но сигурно има различни траектории, различни предиктори, които казват какво може да се случи. Това изследване казва да се усъмним, ако се срещне тази констелация. Добре се съмняваме, нали? Не можем да даваме на лесно диагнози. Нали? За това, както казват, че диференциалната диагноза е най-важното нещо. И още едно нещо, в късна възраст хората с borderline вече не са толкова склонни директно да се самонараняват, колкото са склонни да неглижират някои свои медицински нужди. Например, да не отидат на лекар, когато трябва да отидат на лекар. Тоест, самонараняването заема такъв тип, такъв вид придобива. Може, нали, то варира в годините, нали, примерно един човек, който може да дойде при мен на 50 години, да кажем, и не знам, че има това разстройство, може вече да са до такава степен закостеняли тези поведения, че може да иска да се лекува, може да е трудно, нали, когато вече са минали толкова години, може и сам да се помогне. Има много хора, които идват при мен и вече страха от изоставяне, нали, има какво да се работи, но значително са го намалели. Намалели са, примерно, желанията за емоционално хранене. Тоест, хората четат в интернет, купуват си книги, всякак си работят върху себе си, нали, неволята учи, дето се казва. И съответно, когато дойдат при мен, могат да имат много добре подобрени симптоми. И това нещо може да отшумее, после да се обостри, нали, варира по време в продължение на живота. Да. Това, на което съм попадал, е, че то започва в юношеството, достига пик така в младата зряла възраст, около пълнолетието, след което така прогресивно през годините в общия случай спада. Не съм това, което казваш, но това се зависи от конкретния случай. Има случаи, където на по-напреднала възраст човек може да има много тежка форма на галара. Затова човек с галара е различен. Нали? Може да има някакви общи статистики, трябва да се гледа конкретния индивид и какви са неговите нужди. Така ти всъщност да ти направи въведение какво представлява DBT. DBT е разработено от Марша Линехан, така ли се произнася името? Да. Аз съм чувал, че тя самата е имала такъв тип проблеми
Всъщност затова се е насочила към това. Да, тя казва, аз бях в ада и реших, че ще намеря начин да изляза от ада и ще покажа на другите как те могат да излязат от ада. Тя просто тотално преобръща нашите представи за това, какво представлява терапия, какво може да постигне терапията, особено за говора, нали, адаптирана за много други различни разстройства, но терапията е много ефективна. Тя е базирана на когнитивно-поведенческата терапия, така разширена е с източни практики. Значи, тя започва с по-скоро традиционна когнитивно-поведенческа терапия, където фокусът е промяна на мисли. Нали, когнитивно-поведенческата терапия е много ефективна за тревожни разстройства, депресия и прочее, но тази трудност, която Марша среща при говора, е точно тази чувствителност. Нали, когато ти се опиташ да го промениш този човек, ако се опиташ само да го промениш, той ти казва, не, ти не ме приемаш, ти не ме разбираш, нали, почва да подскача на стола в кабинета ти. А ако само му кажеш да приемем, нали, той казва, аз идвам при тебе, че не ми помагаш с нищо, аз се отчаивам по този начин. И тя казва, добре, как да ги балансираме тия неща, нали? Защото тя преди да достигне до терапията в нейния вид, в който тя е в момента, тя е минала през много опити, проба грешка, нали? И стига до факта, че трябва да се балансират. Има много деликатен баланс. Нали, тези хора, ако ги настъпиш по грешния начин, нали, може да има много силна реакция, разбираемо защо. И нали, е важно да имаш много добра връзка с този човек и да усещаш той като един танц. Кога да приемеш, обаче едновременно много да натискаш за промяна. Ако това има смисъл. Да, аз съм така попадал на един комуникативен подход към borderline пациенти, който беше сетъп, който включваше симпати, емпати и труд. Тоест, първо да покажеш, че го приемаш и разбираш, че искаш да му помогнеш, за да се почувства така валидиран, след което все пак да го конфронтираш с истината на ситуацията. Да, трябва да има баланс между двете. Нали? Диалектика означава, че две неща, които привидно те изключват взаимно, могат да съществуват заедно и даже да се допълват. Примерно аз и ти сме на различни мнения и двамата сме правилни. Значи, че един от нас греши. Или ако вземеш черно и бяло, няма да получиш сила, ще получиш черно и бяло. Нали, което за нашия мозък е много парадоксално. И тук се свързва, нали, идеализирането, обесценяването, черно-бялото мислене, нали, как този човек може да интегрира позитивни и негативни черти на един друг човек. Не е да е само ангел или дявол, нали, включително за себе си, и да мисли малко по-гъвкаво, нали, да излезе от тия мисловни релси, в които е попаднал. Включително там ще последват емоциите и ще последват и действията. Да, доста хубаво обяснено. Да, т.е. помага се на човека да не вижда ситуациите и хората черно-белия, да се опитва по някакъв начин да интегрира. И това е от будизма. Средната пътека. Крайностите, които и да са крайности, не са добри. Там няма баланс. Колкото се може повече по средата трябва да бъде. В емоциите, в комуникацията, в решенията, да се балансира емоцията и разума. Който и модул, нали, на груповата терапия да изследваш, нали, която и DBT сесия да видиш, нали, коя е средната пътека и как можем да намерим синтезата. Нали, теза, антитеза, синтеза. Терапевта казва едно, пациентът казва друго, всеки се настоява на своята позиция. Къде е решението? Къде е третата алтернатива? Нали, къде е синтезата между тези две становища? Дали се сещаш някакъв конкретен пример за ситуация, в която пациент е попаднал, в която я вижда черно-бяла, но може да му се помогне да я види по... Ако ти хрумва нещо от разговор. Много често такива неща, да кажем, примерно, ще ти дам един пример, който сега се сещам на Чарли Свенсън, който е психиатър, той е работил първоначално като психоаналитик и после с Маршал Лехан се обучава в DBT. Той е в момента в Масачузетс. И съответно той казва, че е виждал един тинейджър, който в началото нали, има много проблемни поведения, потенциален риск за самоубийство. И доктор Свенсън му казва, виж сега, ако искаш да работиш с мен, трябва да работя върху употребата на алкохол. И момчето казва, аз не мисля, че е проблем употребата ми на алкохол. Кажем, той е 21 годишен, в университет и прочее. И съответно той му казва, добре, ще работя с тебе, нали, ще ми обещаеш, че няма да се му убиваш и прочее, ще работим по другите таргет поведения. И просто той се едно малко попуска мъжето и се
съгласява до някаква степен с пациента, нали, за липсата на да не се работи конкретно върху употребата на алкохол, но се работи върху самонараняване, не помня точно всичките, но нали, някакви други сериозни поведения. И той му казва, виж, сега ще работя с тебе за известно време, да кажем 3 месеца, ако не попълниш определени нали, критерии, тогава, съжаление, аз трябва да прекратя терапията. Нали, да видим как ще поработят нещата. След няколко месеца не си съгласен да работиш върху алкохол, защото той се напива, ходи от партията, намирали са го в кампуса, в университета е била и на полиция и прочее. Очевидно това е голям проблем. Семейството е загрижено, обаче той отрича проблема. След което психиатър му казва, сори, радвам се за прогресите в другите направления. Щом не искаш върху алкохола да работим, трябва да се прекратим отношенията. Нали? И когато прекратява терапията, момчето спира да пие или осъзнава, че той трябва да спре да пие и се връща при психиатъра и казва, ще ме вземе си на много, готов съм. Нали? Становището на психиатъра не е чао, нали? Ако това не е, то тогава няма да работи с теб. Той казва, ще помогна да се стабилизираш. Обаче, ако не искаш да работиш върху алкохола, чакай. Това е средната пътека между психиатъра и пациента и как тя може да промени пациента. Да, той реално пациента по този начин има едно преживяване, че може да бъде прието от една гледна точка, да остане в връзката с терапевта и съответно, когато такова доверие е изградено, отново да се адресира конкретен проблем, в който в началото е имало съпротиви. Да, и е много важно терапевта да си налага личните граници, защото тия хора много често имат проблеми с границите и съответно, когато той е наложил неговите професионални граници, е казал, ти трябва, според мен, трябва да работиш върху алкохола, защото той е свързан с твоите животозастрашаващи поведения. Нали, има конкретна аргументация. Пациентът може да не го приеме. Нали, има много деликатни ситуации, в които един типич терапевт може да изпадне. И друг важен компонент е усвояването на умения за справяне с емоциите, с конкретни емоционални състояния. Това как изглежда тези умения? Как на практика? Значи, първо, преди да кажа как изглежда, искам само да кажа, че има изследвания, които показват, че хората, пациентите, които са само в групова терапия, в сравнение с списък с чакащи, нали, хора, които не получават DBT изобщо, имат значително подобрение. Тоест, това е активната съставка и това е най-значителната характеристика на терапията. Значи, има 4 основни модула за възрастни. Има един допълнителен за тинейджърския модел за юноши. Имаме mindfulness, как да бъдем тук и сега. Distress tolerance, това означава как да понасяме дистреса, т.е. групово понятие за негативни емоции, гняв, тревожност и прочее. Когато сме на ръба да направим нещо импулсивно, така речената червена емоционална зона, представи си от 0 до 100 над 70. На ръба да се самонарани, да направи самоубийство, да употребява наркотици, да се разкрещи. Нещо, което не иска да прави човека. После имаме emotion regulation или регулиране на емоциите. Това означава дългосрочно как да направим така, че да се грижиш за себе си, да спиш по-добре, да натрупваш позитивни емоции, да си постигаш целите, тъй че да не достигаш до червената зона на първо място. Тук е по-скоро превенция, да бъдеш по-устойчив на ежедневния стрес и на силни емоции, като един буфер да създадеш. И interpersonal effectiveness означава ефективност в отношенията, как да поставяме граници, което е едно от най-трудните неща за хората с говора, да валидираме себе си и другите, да защитаваме самоуважението си и съответно да поддържаме добри отношения. Модула, който е отличителна характеристика, извинявам се, за тинейджърския модул, който е адаптиран от Алек Мюлър и Джил Ратас, нали, за юноши и техните семейства. Семействата задължително посещават, в смисъл единия или двамата родители обязателно посещават същата група с тинейджъра, така наречения middle path или средната пътека. Нали, защото много често се получава поляризация между родителя и тинейджъра. Нали, примерно тинейджъра закъснява 2 часа след вечерния му час и родителя казва, до края на годината няма да излизаш повече, няма че давам джобни пари. Това не е реалистично. Как семействата да се срещнат някъде по средата? Да, това така доста се покрива и с
работата с семейства, с юноши с проблемно поведение в системната терапия, в фамилната терапия. Там общо взето се цели именно така Да, изглаждане на този тип комуникация, т.е. има известно застъпване. има. Има, Тези обаче има разлики. Нали, когато тинейджера ходи на група и примерно мама и тати идват с него, аз в щатите главно 3 години водех такава група точно за тинейджери де факто. Имаш да кажем 5 семейства. Нали, 5 тинейджера, абсолютно задължително и минимум един родител да идва. Там обаче фокусът е детето, тинейджера. Как родителите могат да го валидират. Нали, те учат същите умения за справяне с трудни емоции, които детето учи, за да може да променят средата, за да може, когато то се държи по-ефективно, нали, те да го поощряват. Защото ти ако научиш детето на едно умение, то се върне вкъщи и не проработи, по-добре не го учи, нали, повече ще му навреди. В семейната терапия, там фокуса не е детето, там фокуса е семейната система. Тоест, ние в допълнение, поне в моята програма, нали, в Хостера имахме там в магистърската програма семейна терапия и да кажем, тинейджър е в индивидуална терапия, да кажем с мен, в групова терапия с майка си, примерно, и после много често цялото семейство отива отделно на терапия, нали, за да може цялостната система да се таргетира. Но това са две различни неща, могат да бъдат сходни, но са тактиката на тази терапия е различена. Доста комплексна грижа е било това. Грижа. Някои от тях се шегуваха, че едното крило на клиниката трябва да запазим само от тяхните семейства. Да. А всъщност в момента провеждаш ли такива групи за юноши? Към момента? Не, по-скоро го правя индивидуално, защото към мен се обръщат главно хора 20-те и 30-те години, рядко тинейджери и над 40+, нали, с цялото ми уважение. Нали. Просто това са хората, които се интересуват, говорят английски, търсят в интернет и търсят конкретно GBT и се обръщат към мене, но потенциално мога да го правя. И то се води по по-простен наръчник, нали, където са скъсени уменията, няма толкова сложни думички, има картинки по много по-апетитен начин. И така. Исках да попитам само най-общо, ако може да изборим, има ли други терапевтични насоки, които също са подходящи за borderline, освен диалектично-поведенческата терапия? Да, има така, нали, за ментализация, мисля, че е mentalization-based therapy. Да. Значи другите подходи са по-насочени към по-психодинамично ориентиране. Тоест, не е толкова поведенческа терапия, по-скоро, нали, най-грубо казано, по-психоаналитично ориентирани. И съответно там се мисли, при ментализацията се гледа този човек по какъв начин, какво си мисли, че другите си мислят, нали? Да. И съответно как може това да се промени. Има други модели, които имат някаква емпирична подкрепа, но не са задължително толкова, нали, научно базирани, колкото. Нали, също с психодинамична терапия, която е по-центрирана върху трансфер, нали, за фокус върху отношенията. Да. И съответно. Чувал само, да. Да, не мога да ги обяснява в дълбочина, както един човек, който ги практикува. Нали, когато съм чела, те са били обяснявани, нали, накратко, но идеята е отношенията. Ото Кернберг също мисля, че е доста известен психоаналитик, който всъщност той в Нью Йорк работи в една болница. Той си има неговия си модел, нали, мисля, че с него е свързана за трансфера. Transfer-based therapy, нещо такова, мисля, че беше. Може би. Той всъщност концептуализира borderline като личностова структура, доколкото знам. Мисля, че преди това е било така като психично заболяване, нали, между невроза и психоза, така е разглеждано. Да, има един психоаналитик, мисля, че който е дори преди него и всъщност от него мисля, че започва термина borderline. Да. Borderline от граница между невроза и психоза. Аз това съм запомнил, като оттам идва. Макар, че нали, не е актуално не е подкрепено това схващане. То е така от други времена. Да, така е. И има така дискусии да евентуално да се променя името, но общността трябва да се съгласи как да се казва. Не е така.
Мен за сега това, което съществува, емоционално нестабилна личност, като че ли малко повече ми казва, отколкото бордерлайн. Но може да звучи обидно. Спорно. Трябва да се... Той бордерлайн може да звучи обидно, така че трябва да се гледат главно, нали, симптомите и как се проявява това нещо и къде този човек попада по спектъра. Но основната научно базирана терапия категорично е DBT. Да. DBT е ментализационно базираната, така има добри доказателства. Тези да научим и да ги има в България, ще е хубаво. Да. И лекарствата всъщност... Така, скоро бях попаднал на една публикация във Франция, че най-честото лечение в кавички на бордерлайн са лекарства, които обаче не са реално ефективни. Няма лекарство, което да лекува бордерлайн. Като цяло, повечето световни гайдлайни препоръчват лекарства само краткосрочно и може би в стационарни условия при нужда за преживяване на някаква конкретна криза, но не и като дългосрочно лечение. Така че реалността е, че по-често тези пациенти сменят всякакви лекарства за много дълги периоди от време, антидепресанти, антипсихотици, всякакви. Да. Без това реално да води до ефект. Да, съгласна съм с това, което казваш, защото личностните разстройства не се лекуват с лекарства. Нали, там имаш травма, там имаш дефицит на някакъв вид умения, примерно как да се създават приятелства, да се поддържат романтични връзки, как да се управляваш гнева, как нали, тези големи амплитуди нали, в настроението да се урегулират по някакъв начин. И аз съм по принцип за лекарствата, когато нали, е намерена правилната диагноза, когато това е правилното лекарство и в правилното количество. Нали, там са вече медицинските доктори, психиатри. Когато има изразена коморбидност, която в момента трябва да се адресира. Точно така. Примерно, човек, който има ГЛР, има, да кажем, генерализирана тревожност, или има депресия, нали, или каквото и да е, нали, и съответно това другото разстройство да се лекува, нали, защото те са същи. Но самия бордерлайн, нали, понякога може да има някаква полза, нали, от тези лекарства, но това не е дългосрочно решение. Първо и второ е най-добре този пациент да се научи да разчита на себе си, да си контролира кризите, а не на едно хапче. Да, точно така. Което аз казвайки го, то не е някаква такава критика към психиатрите по някакъв начин, защото просто когато няма в момента други опции, а ти искаш да помогнеш на човека, правиш това, което можеш. Тоест това не е по някакъв начин злонамерено. Трябва да имаме така... Снявай. Щях да кажа, трябва да имаме повече и по-достъпни възможности за психотерапия у нас, за да спада употребата на психофармакология при тези пациенти. Обаче това, че някой има голямо желание да помогне, първо не означава, че ще помогне и второ не означава, че не може да навреди. Разбира се, тъй, че от моя гледна точка пак се връщаме до детайлно диагностично интервю, много задълбочена диагностика и да се разбере какво му има на този човек. Защото понякога нали, на тия хора се предписват лекарства, примерно за биполярно. На този човек няма биполярно разстройство. Биполярно и бордерлайн много са сходни, но е огромна разликата. Нали? Или, примерно, намира се тревожното разстройство, но не се намира ГЛР-то. Нали? Трябва просто диференциалната диагноза, нали, много добра връзка с пациента, защото нали, същото е с терапевтите. Нали, ако един терапевт, примерно идват пациентите при мен и ми казват, аз се самодиагностицирах с ГЛР, обаче всичките ми терапевти отричат. Те са по учебни ГЛР. И човек някой път може да има много голямо желание да помогне, не само да не помогне, може да навреди на пациента. Това, за съжаление, го виждам редовно. Да. Затова ми се ще да направя такова едно клипче, такъв един разговор. Радвам се, поздравление за инициативата. Може би прогнозата на граничното личностово разстройство, аз споменах, че така в хода на годините има сравнително добра прогноза. Там имаше, сега може да сгреша, но около примерно 50% ремисия в рамките на 10 години. Нещо такова съм чувал, мога да проверя после дали са точно така процентите. Зависи. Да, окей, за тази статистика има хора, които за съжаление правят опити и завършват опитите за самоубийство. Нали, не казваме успешни, защото нищо успешно не става. Да. Има хора, които нали, на тинейджърска възраст се самоубиват това нещо. Нали, ако достигнат 50, супер. Нали. От моята една точка трябва да се започне по-рано. Трябва да се започне на 8 годишна възраст, да не кажа на 7.
нали, с някакви механизми за справяне, с това родителите знаят как да комуникират с децата си, как да разпознават ранните признаци. Колкото по-рано се направи някаква интервенция, дори това дете да не покрива критерии за гълъра, толкова по-добре. Няма смисъл един човек, пак този човек може да живее, нали, смислен живот, но трябва ли да чакаме някой да стане на 40 години и да се обърне и да си каже, тия неща започнаха, като бях на 11-12. Да. Нали, близо 30 години, никой няма да му ги върне. Нека да направим така, че в зародище го задушим това нещо и човек да може от по-ранна възраст да живее по-смислено, по-пълноценно. Повече съзнание да има. Това е точно така. Има едни препоръки, аз тук ги гледам, понеже не ги помня наизуст, на Шанен от 2016 година, една публикация, която разделя така интервенциите спрямо стадия, докъде се е стигнал в развитието на това заболяване. И когато все още е на ниво увеличен риск, т.е. има някакви така начални проблеми, така се забелязват проблеми в темперамента на детето, има гранично личностно разстройство в семейството, има психотравмени преживявания, злоупотреба с вещества. Тогава се препоръчва такова психообучение, нали, за емоциите и за регулацията, им училищни интервенции, тук са посочили това, което ти каза. И фамилна терапия, за това как се комуникира в семейството. И механизми за справяне. Нали, той ти каза дименсионалното. Няма значение дали имаш гълъра или не. От тези умения може всеки един човек, може ти и аз да извлечем полза. Нали, всички имаме стрес, всички имаме трудни емоции. Нали, или се чувстваме леко депресирани и прочее, или имаме проблеми в отношенията. Нали, по-скоро да се стремим към здравето, нали, и да има много масивни информационни кампании, които също рано това, което се учи в терапията, рано се дава на обществото. Нали? Превенция, а не да чакаме нужда да опре до кокала и тогава да се чудим какво да правим, как да го излекуваме като човек. Да минимизираме. Превенцията е най-интелигентната форма на медицина. Аз това съм чувал някъде. Добре. Ами аз така един последен въпрос исках да те питам чисто защо реши да станеш психотерапевт? Доколкото ти се споделя чисто как реши това да се занимаваш? Много хора ми задават този въпрос. Ами просто много беше интересна психологията първо в гимназията и второ много исках някакъв вид помагаща професия. За мен това е много благородна професия. Аз много си я обичам, много хора ме питат как издържаш и прочее, нали, но виждат някакси минуса, не виждат толкова плюса. И харесва ми, за мен е просто човек трябва да прави нещо смислено, не е просто да вади пари да си плаща сметките или има някакъв статус или как да кажа, някакъв блясък или титла или каквото щеш. За мен трябва да има някакъв вид помагане на другите хора и това да помогнеш на един човек да си спаси живота, да си промени живота. Това е за мен безценно. Нали, остава стресиращо не винаги е много приятно, чувам много тежки истории, нали, с висок риск за самоубийство и прочее, но пък за сметка на това работи и ти е много смислено. Нали? После плюса си остава, изпитва много, много голямо вътрешно удовлетворение до това, което правя. А дали ти хрумва някаква ситуация, в която си казала, че наистина си доволна от някой казус или някакъв момент, в който си казала, че си доволна от този избор, да се занимаваш с това? Примерно това, което ще си направя една събирателна фигура от различни пациенти. Това, което и от щатите от тук, нали, това, което виждам, примерно е ранните 20, някой отпаднал от университет, тежка употреба на наркотици, редовно самонараняване, няма приятели, няма партньори, покарам се с семейството си или семейната среда е много дисфункционална, нали, меко казано, не може да работи, няма пари за ежедневни разходи, трябва да зависи от родителите си от някой друг. Просто е на едно кълбо на дивана и не може да функционира. А това е интелигентен човек, капацитетен, умен, нали, с голям потенциал. И съответно се започва от нулата, нали, с първата фаза е овладяване на таргет поведенията, с верижни анализи, с копинг скилс, механизми за справяне, този човек да се стабилизира, да иска да живее. Много важно, защото ти може да имаш един пожарогасител, но може да не искаш да го използваш в пожара. Нали? И след това, нали, този човек се връща, вършва си образованието,
започва да работи, има приятели. На някой път ми пишат след 6 месеца, след една година: здрасти, види, днеска имам се едно годишнина, откакто не съм се събраняла. И това е, да кажем, човек, който от 6 клас ходи по психолози и психиатри. Нали? И е примерно уволняван от различни кабинети. И този човек си завършва образованието, завършва терапията, нали, много е важно, после се направи травматерапия и си функционира много добре, нали, разгъва си потенциал и даже мога да кажа, че е щастлив. Това да участваш в един такъв процес ми звучи доста най-смислените неща, които може да много това човек как разцъфва като едно цвете пред тебе. Нали, това е незаменимо, нали, то се остава за винаги, защото някой, ако се стреми към как да кажа, материалните неща или титла или нещо така, нали, да се прави впечатление, това е то, обаче това идва и заминава. Това да помогнеш на един човек, нали, буквално да му помогнеш. Не казвам аз спасявам живота, защото това звучи арогантно. Нали, аз им помагам те да искат да живеят, нали, и съответно това се остава за винаги. Нали, това е нещо много смислено, много готино от моя гледна точка. Много хубаво казано. Радвам се, че и ти си в тази област. Да, аз напоследък също, аз около година и половина работя вече и започва доста да ми харесва. Много неща не знам. Някой път много бързо искам да се променят някакви неща, които не може да се променят бързо, но да, почвам да свиквам. Добре да получават нещата, добре четеш, добре цитираш изследвания, така че въпрос на време и търпение. Благодаря ти много. Аз наистина мисля, че си единственият човек в България, с който може да се проведе разговор на тази тема в този формат и така научно базирано. Да, благодаря ти за поканата. Дано да не съм единственият човек. Нали, аз се прибрах в България съвсем съзнателно и добре се получават нещата. Просто трябва да има повече съзнание, да се разпространяват тия неща. Само последно, ти беше ли предвиждала да има някакви обучения в някакъв момент по DBT? Там е сложен вариант. Може би в някакъв момент, но може би няма да е много близко бъдеще, защото там, нали, основата е поведенческата терапия, просто обучението по клинична психология в България е много различно. Нали, терапевт трябва да може да прави оценка, този човек ще самоубие или ще убие или друг човек, да поставя диагнози, нали, което в щатите е един на магистърско ниво може да го прави, е задължен да го прави, камо ли на докторско ниво, нали. Когато има добра основа, нали, и там психолог може да се наречеш, ако си доктор, нали, просто е много различна с темата. Когато има добрата основа, хората да прилагат тези терапии, с най-голямо удоволствие ще предлагам обучение. Когато има почва у нас, както се... Тя почва, може би, трябва да се създаде, дали в някой университет, дали в някоя болница, дали някой друг човек да се върне. Нали, с така доста стабилна подготовка по клинична психология, но DBT не е лъжица за всяка уста и трябва човек да е много добре подкован, да има много добра основа по клиничната психология като цяло. И това е все едно черешката на тортата. Като искаш черешката на тортата, първо трябва да имаш торта. Добре, благодаря ти. Още един път. Много и така. Ми отдели време. Добре.